Това е само следствието, не е причината. Причината е, че този политически модел, който работи с всички пакти, червени, зелени, кафяни, които са ни познати до Бога и са наложили милион пъти, той се изчерпа, той вече не работи. Той доказа и с днес и с настоящите събития, че няма волята, няма механизмите, няма потенциала да разреши тия проблеми, които ние сега в момента имаме всички. И те са основно икономически. Те са резултат от цялото това безхаберие през тия години. Безхаберие, което ни доведе тук на площадите, да изрази съпричастността си към всички граждани, които в момента протестират в цялата страна. И макар да сме малко, защото и насилието място в района не е голям, смятам, че нашия глас ще се чуе. Това, което в момента се опитва да ни налагат отдолу, чрез силата на политическите централи, да траем, да чакаме, да даваме отново кредит на доверие, да даваме нови мандати. На какво е прилича? 20 години това се спокойдаме, всеки нещо обещава, дай сега вика, дайте ли още 4 години, ето кога? А кога тия мандати това кредит на доверие? Каза, трябва механизъм, добре протестирате, вие нямате механизъм, добре, може ли е човек, който е в трудовия процес да знае всичко, нали за това са отделени тия хора, нали за това сме и дали кредит на доверие, и са и дали ресурс, дали сме цялата държава и нейния ресурс, за да могат да намерят изход от това положение. Натиска, това е моето виждане, каква е целта на този натиска е държавата машина с законовите механизми, които в момента ги има, да изяви воля, така че нормативно да урегулира исканията на гражданите. А те са против монополите, които са следствие, против изнасяне на брутния ресурс, който от държавата. Против стигане на концесии, прекратяването им на безумни концесии от 10%. В момента уж правителство няма възможност, в момента ако се интересува лично какво става, този жители на полицейски ги разработват да изнасят доста от държавата. Как може най-богатата в Европа страна на злато да се вече да живее в мизерия тотална? Това не разбира само в Късметча. Действително искам да моята хора да вземат отношение по това въпрос. И да дадат причастност към процесите, които в момента се развиват, на които всички искаме не само да сме свидетели, но и участници. Обърни! Не може баба да плаща тук 165 лева, а на една лампа. Тук всичко може, бе! Тук всичко може! За граждани, българската нация, българския народ, който е най-стария народ, най-старата нация в Европа, дал на света славянската азбука. Първият създател на първият компютър е българин. Да стигнем и на такава прочерка тояга. Съвсем накрая искам да цитирам поета, който казва: всичко българско и родно, Юлка Цача и Милея. Оздравя България! Папите! Здравейте се, българи! Мафия! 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 Мафия!
Айдуци! Вън монополите от България! Вън! Вън! Всички договори да се преразгледат и да се отнеме лицензията на всички ЕРП-та! Малко сте, бе, хора! И ВиК дружествата също! Щом сме малко за това, че ни такова дереджето. Точно това е, точно. Щом сме малко за това, че ни такова дереджето. Нема мрънкаме. Българина е малумен човек, не знае, ще да работи. Сега се отдаде случай, ти не може да го използва случай. Водата! Сега се отдаде случай. Да се даде на държавата! Но може да имаш 80 хиляди от банката и да те откраде и да те остава така без пари, безпукната. И аз си ги турих тия пари, да ги имам тия пари за старини, а те ме обраха. Обраха ме да не мога да си изучавам аз децата, внучетата. И в момента, като немаме работа, но може да ни дават пари по 50 хиляди да развиеме земеделие. А те какво правят? Парите само ги крият за них, а за нас нема нищо. Това е невъзможна работа. Затова да излизаме всичките и да протестираме и да ги манеме. Българина е малумен човек, не знае и какво да говори да ти каже. Той знае, ма го е страх. Страх го е, ма аз съм съгласен по-добре аз да умра, децата да ми живеят и внучетата. Но може това малко дете да го вземеш и да го изтезява. На това малко дете му дава 35 лева. Не ги е срам. С тия 35 лева той какво ще изкара? Да ти страда това дете, да ти иска 1 лев да нема, все да му дадеш и да плачеш от мъките му. Къде го дава? В каква държава? Те отишли ли са по чужбина да видят хората как живеят там? Отишли са и затова всичките бегуват там. Неработен човек му дават социал по 600 евро му дават. А тук какво правят с народа? Нищо! Собственост на ЧЕЗ. То е следното. В Разлог се вършат закононарушения. Една жена разбира за това нещо. Отива да търси съдействие на ЧЕЗ. Работил съм по 13 часа на ден да си спестя пари за старини, но тази власт ми взима парите 80 хиляди лева пари. И какво мога да направя? Сега ме наприя да по буклуците, да рия там по кущетата, да ям. Две ученички имах, които не са завършили. Не можем нищо да чуем. Тихо. Да, нека малко да поснимаме и там, да видим какво кажува и там. Айде, после пак. От мафията, че ще се случи нещо много лошо. И знаете ли откъде са вашите телефони на собственик, да живееш в град Ангелой? До сега, 2 години. На него не може да се отговаря. И община, и ЧЕЗ, и прокуратура, и съд, всички мълчат. Затова не парай се тук, че загубиш нещата. Затвори. ЕРП Разлог да смени началници, да се назначат честни хора, които да не злоупотребяват с децата на граждани. Второ, в фактурите, които ние получаваме за нашите сметки, да се пише точно определено колко струва един киловат, да се махнат допълнителните неща, които са незаконни. Да се защо такива плаща, където забранява да стати фигурни за това се върши? Казва източно. България природния да държи Разлог с богатство подаръци. Già, prima era poco.